Здрасти на всички! Днеска ще направя отбор около Раул. Той му дадоха много силна 98 картичка и я пакнах. Сега ще отидем в колелото на късмета да видим какво първо ще си дам в отбора. Надявам се да не ми падне +1, защото аз трябва да направя 89 тима. Ако ми се падне това +1, това трябва да направя 90 тима. И може да въртим. Така, първото нещо, което ни се пада е маркет. Ми трябва сега да вземем някой герой от маркета. Така, маркет. Или... да. Ще напиша някой рандом. Почакайте. Одегард е от маркета. Значи ще го пъхна в моя тим, защото съм го купил от маркета. Ревърси, защо колко много имам. На мен ми е нужен точно Одегард. Да видим и Кия прави 5 бонус към тима. Това е трудно. Сега отиваме за втория футболист. Така, да видим. Втори футболист. Така. Yes. Аз мога да си избера футболист. Да знаете, че ние по позиция го правим. По позиции. Аз първо избрах СМ. Сега ще си взема такова. Ще пъхна вратар и ще пъхна Лунин. Това ми е втория плеер. След това ще направя ЛБ. Така, отивам за ЛБ. Само да не е бронза. Ако е бронза, ще е доста гадно. Така. Моля ти съм, не бронза. Стига бе. 90 рейтед тим трябва да направя вече. Пак. Или маркет. Пак. Трябва да отворя пак. От FC Mobile. Не така. Излизаме. Сторе. Ще отворя стандарт пак. Къде са? Ето. Стандарт пак. Не, направо мисля така. 5 пака така. Може да ги отворим. И... ЛБ. Не, нямам ЛБ. Не, отново нямам ЛБ. Отново нямам ЛБ. Are you kidding me? Аз отворих пак. Това нищо няма да ми помогне към моят тим рейтинг. Така че трябва да взема Вович. Какво да се направим? Иначе най-близки е Карик. Мале, аз повече не мога да купя пакове. Versus. И къде е той сега? Запата. Защо? Човек, аз няма да стигна до това. Аз мога да направя един събс, който може да ми помогне. Много ще ми трябва да ми помогне, защото за сега тима ми е. Защото този плеер беше много зля. Аз трябва 90 да направя тим. Така върти се колелото на късмета.
Не, това не може да бъде. Това не може да бъде. 91 тим рейтинг. Не, да. Но, yes! Мога да направя нов футболист наново. Ще махна Микена и ще го респина. Това не ми стигаше. Бронза. Трябва да го сменя с бронза. Много готино. Трябва да го смена сега с бронза. Който е още по-добре. Михайлович. Трябва да сменим с бронза. Лъбна е силната бронза. Колинс. Вижте му статистика да го и защитата му. Аз мога да повярвам на това. И сега ми падна още едно. Може ти се падне. Не искам бронза. А сега ръба правя. Маркет. А не см правя. См правя. Втория см. Защо и на двата см ми се пада маркет? Не знам. Чакайте. Турам. Турам. Влизай в тима вместо Хредиара. Турам. Много ми трябваше още Турам. Много. Ама много. Сега ще правим Кам. Ако искам Фил Фоден. Сега имам много готина картичка на Фил Фоден. И много искам да я спечеля. Точно нея от колелото на пръстен. Дай. И само не бронза. Yes! Колинс се върти наново. Колинс. Не. Колинс. 92 тим. Повече няма как да става, така че имаме минус 1. Не може 92 най-много, така че тренировка. Така, тренировката се заключава в това. Ако го направя от първия път, мога да взема 94 Фил Фоден. Ако я направя от втория път тренировката, взимам Боби Чарлтън 93. Ако направя от трети път, някой друг Кам и след това Михайлович и бронза накрая. Накрая бронза ще трябва. Да сложа така, че ще направя тренировката. Ще отида чак при мисля и тук на Хирота. Така, ето има тренировка, трудничка. Тая тренировка никога няма да направя. Ако може да сменя тренировката, тая да не ми се защита. Не знам. Не даде с бронзата ли? Не, човек. Не, аз това го респинвам. Не, няма тази тренировка, някоя друга, защото тая е мега трудна. Така, мисля... Вършли... Не знам, ще видя я на това. На това тренировката.
Добре. Добре. Ще взема такова бонус. И тази тренировка ще я направя. Моля си от първия път за Фил Фоден. Фил Фоден. А после ще изиграя един матч. И ако изгубя, трябва да дискард на някой. Така просто ще го селна. Защото в тази игра не може да се дискардват. Yes! Направено взима Фил Фоден. Фил Фоден. Много ми трябваше този Фил Фоден. Фил Фоден, отивам за тебе. Така, Фил Фоден. Ей, тук му е красавец, тук. Аз не. Разпинах ли Колинс? Сега ще го разпинна наново за ЛБ. ЛБ. Трябва да спинна за ЛБ. Така, спинкаме. И... Маркет. Хора, трябва да взема нещо или някой футболист от маркет. Я да видим кои ми плеерс. Те всички са ми купените. Те, които са ми купени. Идол. Не, той твърде малко. Твърде малко е. Ми ордърс. Ми варианта я да видим. Така, Фил Фоден, Чарлтън, Банза. Така. Чак натам. Матсън. Къде е Матсън? Ето го Матсън! Ето Колинс. Сега ще направя с Б Негем. Негем, няма да ме уинеш. Няма да ме уинеш. Въртим хора, моля ви се, пожелайте ми късмет. Това не се брои вече, защото добре, 93, повече не може да отиде нагоре. YouTube. Сега влизам в YouTube. Търся футболни шортове. Сега ще спра, ще намеря футболен шорт и ще ви го покажа. Така, хора, намерих клипче. Ако позная всички, мога да взема който искам съб. Ако позная половината, взимам от 90 или по-малко. Ако позная по-малко от половината, тогава взимам бронза. Може да започваме. Лионел Меси е това. Това е Лионел Меси. Лионел Меси. Б. Криштиано Роналдо. Така, ето го верния отговор. Деклан Райс. С. Деклан Райс. Беше лесничко. Това беше, хора. Това беше. Значи може да сложа който иска. Мога да сложа който искам. И моя съб, който
Искам да сложа Данило Пиера. Вече 80. Но и Раул скоро ще стане живичък. Така, сега отиваме да въртим колелото на късмета. Имаме още 3 въртяния. Аз избирам моя страйкър. Моя друг страйкър. Ревърсес и да видим кой ми е. Куло Мулани. Ще ми е стрикъра. Остават ми само 3 плеера да ги сменя. И съм в бумбунка. Просто голяма бумбунка. Въртим. И... маркет. Добре, един път за видеото мога да го респанна. Ще оставя за маркет. Заправя ръбато ми. Почакай. На мен от маркета ми е Ди Лоренцо. Ми зализа в тима и ми го прави 88. Трябва да направя 93. Дадат ми 2 плеера, трябва да направя още 5. Така, отиваме за последните 2 плеера да ги направя. Така, последните 2 плеера. И... маркет. Това, почакай. Това е между YouTube и маркет. Сега ще намеря втори YouTube шортс и отново ще продължа видеото. Така, хора, намерих футболен шортс. Сега, ако го позная това, взел който искам. Ако да го позная, тогава трябва да сложа броза. Може да продължаваме. Кой е спечелил най-много златни топки? Лионел Меси. Леонел Меси. Хора, Леонел Меси беше. Това всички го знаят, мисля, че. Мога да се избера който искам. СБ. Ревърсе. СБ. Ким Минджай. И остана само Мануето. И остава с 2 рейтинга да направя. СМ правя последния ми. Надявам се, че ми се падне Модрич. Той ми е най-силният съм. Сега ще видим кое ще се падне. Ако ми се падне маркет, YouTube, моя избор и направи не знам. Тренировка, мисля, че ще мога да го взема. Почти половината ще мога да го взема. YouTube. Маркет. То път няма да спори, че си взема маркета. Защо е Лука Модрич? Прави Тимо в 95! Уау! Този тип трябва да победи! 95. Сега ще отидем на Division Rivals и Versus Attack. Ако победя и играта може да започне. Ако изгубя, обаче трябва да дискарта. Някой играч. Това е мега карно. Въпреки че имаме повече фенове, моля ви се, бъдете за нас. Унин! Не е толкова ли? На мен ми обикновен Унин. Ама няма да ме Виктори роялната, защото имам Раул. 98. Хумълс.
Не, иначе. Нищо, сега ще отиграя. Одегард. Колумани. Не. What? What the hell? Фоден. Фоден къв гол вкара просто. Раул. Колумани. Не, колко близко беше. Колумани. На Турам. Връща на Матсън. Турам. Не, взеха му тъпката на Турам. Не, Сейнт Максин. Колумани. И равни сме. Ако завършим на равни, никой не дискартвам. Моля ви се. Не. Греченс. Фил Фоден. Водя ги. Шек, моля ви. Нуно Мендеш. Ооо, какво как шибах тази топка. Де поял. Не. Оде. Трябва да вкарал. Раул. Точно накрая. И хора. И го видял. Победа. Ама не загубих. Драго. Това значи, че никой не победи. Не сте да загуби. Значи, няма дискардове днеска. Let's go. Довиждане и до нови срещи. Ако искате още един път такова да снимам, ако искате да го снимам, искам 500 гледания. Довиждане.